Добър вечер, уважаеми зрители! Много се радвам да ви видя. Извинявайте, че изглеждам малко уморен, но посрещах Джулая Джон Утън. И сега, по случай 1 юли, за мен е чест да ви представя водещия тази вечер Иво Сиромахов! Куковен! Балет Магаданс! Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Добре дошли и вие, скъпи гости, в нашото студио. Радвам се да ви видя. Имаме гости от 166-то спортно училище Васил Левски, район Подуяне, град София. Училище за шампиони. Трябва да има повече такива училища в България. Повече такива училища. Добре дошли, деца. Паниката в банковата ни система се успокоява и нещата най-после си идват на мястото. Сега, за да успокоя още малко ситуацията, ще ви разкажа една весела история, която се случила тази сутрин. Един селянин влязъл в централата на Корпоративна търговска банка и казал: добър ден, имам сметка при вас, искам да тегля пари. Не може да теглите, господине, банката ни е под финансов надзор и ще може да теглите чак в края на този месец. Ама парите ми трябват спешно, нали са си мои? За какво са ви парите, попитала го служителката. Ми искам да си купя кола. Баджанака ми продава неговата за 2500 лева. Ми добре, напишете му запис на заповед, а ние ще му платим, когато започнем да извършваме касови операции. Добре, ама на мен пак ми трябват пари в брой, казал селянинът. За какво са ви пари? Ми като купя колата на Баджанака, нали ще трябва да изсипа бензин. Господине, казала служителката на гишето, към вашата сметка имате издадена кредитна карта, можете да платите с нея. Добре, ама пак ще ми трябват пари. Добре, за какво ще са ви пари? Кола ще имате, бензин ще изсипете. Защо са ви пари в брой? Ами трябват ми, за да отида с колата до съседното село и да взема един човек и да му платя да заколи прасето. В този момент служителката вдигнала телефона, обадила се в полицията и казала: елате веднага, знам кой поръча Пеевски. Уважаеми зрители, дъждовните порои в страната отминаха, но пороите от противоречиви изказвания на политиците продължават да заливат българите. Ето, вижте какво заяви един от тези политици в студиото на предаването тази сутрин по BTV. Бареков: имам милиони в 5 български банки. За да разберем дали ще смъкне банковата си тайна пред нас и дали ще ни обясни откъде се е здобил с такива крупни финанси, при мен е лидерът на България без цензура Николай Бареков. Добър вечер. Здравейте, Сиромахов. Здравейте. Няма да ви питам колко е часа, но не мога да се сдържа да не ви питам. Съвсем на време сме, да. Откъде имате тези милиони, за които казвате, че държите в 5 банки? Как откъде е? Аз бях изпълнителен директор в една национална телевизия, която прави рейтинг 0,0001. Така е. Нали? Така е. Но преди време в ефира на телевизията, в която работихте, вие извадихте наяве факта, че вземате 8000 лева заплата и заявихте, че като менеджер възнаграждението ви ще остане също. Така. С такава заплата от 8000 лева, за да направите няколко милиона, грубо сметнато ще ви трябват повече от 20 години. Ами просто, Сиромахов, не правите правилно сметката. Аз съм изкарвал пари като репортер, водещ, изпълнителен продуцент от халтури, но най-много съм изкарвал като правя
дудучета на когото трябва. Какво сте правили? Дудучета. Разбирам. Дудучета. Заявявате още в пресата, че нямате пари в КТБ. Да. Това вярно ли е? Вярно е, да. Вярно и не само, че сега нямам пари в КТБ, а и никога не съм имал пари на влог в КТБ. Оттам само ми ги превеждаха. Добре, нормално ли е да твърдите, че не сте знаели, че Цветан Василев е собственик на TV7 и че сте го виждали само 2 пъти? Да, това е самата истина. Виждал съм Цветан Василев само 2 пъти. Един път, когато ми каза влизаш в политиката, и втория път, когато ми каза дай ми айбана се, ти преведа едни пари. Аз не мисля, че сте искрени. Казвате, че не сте близък с Цветан Василев и Делян Пеевски и че двамата са смешници. Да. А преди време се снимахте усмихнат с тях за предпресата. Защо си противоречите? Не, аз въобще не си противореча. Цецо Василев и Пеевски просто са си смешници. Аз затова им се смея на снимките, нали? Бойко също е смешник. Меркел се снима с него като с маймунка, ако си спомняте. Аз ги разбирам тия неща, защото никой не се е снимал повече от мен с маймунката Чита, нали? Как съобщихте на близките си, че влизате в политиката? Много просто. Отидох при майка си и казах, мамо, подготви ми бялата риза, отивам на обрязване в сараите. Добре. А вашите хора в България без цензура не протестират ли срещу това ваше поведение? Не. Не мисля. Моите хора ме подкрепят напълно. Един дори дойде и ми каза, Бареков, много искам да мога да бъда като теб. Да лъжа, да лъжа, да лъжа. Питам го, що бе? А той вика, за да ми порасне носа. При Антон Хикимян призовахте да не обиждаме президента, а самия вие го нападахте яростно преди време. Това нормално ли е? Ами, аз, как да кажа, съм новият Волен Сидоров, Сиромахов. В крайна сметка, нали не очакваш да съм нормален? Ако внимателно следи изказванията ви, през годините човек би останал с впечатлението, че доста послъгвате. Послъгвам. Да. Ако трябва да ви отговоря в моя собствен стил, ще ви кажа, нямаме новина. Добре, нека да сменим темата. Така. Вие гледате ли световното по футбол? Подкрепяте ли някой от отборите? Да ви кажа, аз не се вълнувам от футбола. Вълнувам се много повече от представянето на моя любим отбор Локо Пловдив. Не беше ли Ботев Пловдив? Мари ги тия Ботев, те нямат никакви пари. Зрители, ако футболът ни е само мил спомен от 1994 година, то момичетата ни от националния отбор по художествена гимнастика продължават да са сред най-добрите в света. На последното европейско първенство нашият ансамбъл спечели златен и бронзов медал. Вижте част от представянето им. За мен е удоволствие да ви представя гимнастичките Ренета Камберова, Михайла Маевска-Величкова, Християна Тодорова, Цветелина Найденова, Цветелина Стоянова и треньора Ина Ананиева.
тъкмо бях започнал да се притеснявам, че ни е тясно диванчето, но вие сте толкова финни, че може да се съберете според мен и само на едното кресло. Честито, златен и бронзов медал. Това май от много години не се е случвало в българската гимнастика. Пак такъв възход. На какво се дължи това нещо, госпожо Евгениева? Истината е, че европейска титла не сме имали от 2003. Това са 11 години. И съм много щастлива, начало с този отбор, че успяхме така отново да чуем химна и сме горди с това, което направихме. Каква е тайната? Каква е рецептата да се случват тия работи? Ами тези момичета тренират заедно 6-та година. Те са наясно, знаят така какво им предстои, знаят как да се справят. Това е една екипна работа. Това не е само мое дело, това е дело на моята помощничка, на съдята, на доктора, на масажиста, на хореографа, абсолютно всичко. Това е една екипна добра работа. По колко часа на ден тренирате, момичета? Средно по 9 часа. Средно по 9 часа всеки ден? Да. Добре. Сега сте на каква възраст? Предполагам 15-16 години. Малко повече. Така ли? Значи много младеете, запазени сте за тази възраст. Благодарим. Нали? На колко сте? Не се пита дама, обаче вие сте ми като деца, така че мога да ви питам. Аз съм от големите, съм на 23. Ветеранка, значи. Да, са малко по-малки. Да. И аз съм на 23. Добре, да е хубаво да е в тази възраст. Вместо да ходите по гаджета напред-назад, да блъскате всеки ден в залата, това как ще ми го обясните? Какво ви кара всеки ден да отивате пак и пак на тренировка, да търпите толкова лишения, толкова ограничения, които ви налага спорта? Когато веднъж си навлязъл в големия спорт и когато ходиш по големи състезания, когато носиш България на гърба си, тогава разбираш всъщност защо си заслужава всичко това. Когато се качиш на стълбичката и когато наистина хиляди хора, не само в залата, които са пред телевизорите, които ни следят по интернет, когато те чуят химна и когато те се гордеят с нас, тогава се заслужава всичко. Всяка една секунда в залата. Заслужава си цената. Добре, а все още ли са толкова жестоки хранителните режими? Аз съм чувал някакви легенди за художествената гимнастика, как са постоянно гладни. Това са митове. Митове. Това са митове и легенди. Вярвайте ми, това са момичета, които не са лишени от нищо. Естествено, спазват някакъв хранителен режим, но в никакъв случай не е някакъв драстичен, да не е така добър за тяхното здраве. Както ги виждате, изглеждат добре. Спортът не е опасен за вашето здраве. Не, спортът не е опасен за нашето здраве. Добре, от тук нататък какво предстои? Предполагам следващо състезание, Олимпиада. Готвите ли се за такива неща? Докъде гледате напред? Значи, нашата най-голяма цел, естествено, е Олимпиадата 2016 в Рио. Но така, следващата ни стъпка е нашата световна купа в София, която е на 8, 9 и 10 август. И след което имаме световно първенство в Измир, края на септември. Ако ме поканите, аз ще съм тук на 8, 9 и 10 август, ще дойда в залата и ще викам много силно за вас. Всички сте поканени, не само ти. Аз ще абсолютно дойда. Всички сте поканени. Аз ще дойда, ако там някой много се развика, да знаете, че това съм аз. Аз съм сигурен, между другото, че ще се справите, защото европейското, според мен, е доста по-трудно, отколкото... Всяко състезание е трудно. Дали е европейско, дали е така световно, дали е световна купа, за нас всяко състезание е трудно. Искам да ви кажа, че тези момичета от началото на сезона са спечелили 8 медала от световни купи и 2 от европейско първенство, което не е малко. Между другото, като гледам тия бухалки, леко се притеснявам, дали нещо няма да ми се случи, да ме ударите по главата с тях. Как ги хващате, бе? Значи това винаги съм се чудел. Как е възможно това нещо го фърлиш на 5-6 метра, сигурно отива нагоре и да ти падне в ръцете. Аз дори на 20 см да ги хвърля, пак няма да мога да ги хвана. Ами сега ще имаш възможност да опиташ, защото тези бухалки Ще ме научиш ли? Те са специален подарък от нас за вашия екип. Всъщност това са бухалките, с които ние спечелихме златния медал в Баку. Може ли да се ползват с възпитателна цел? Не сме пробвали. Не е добре. Не сме пробвали още, надявам се да не стигнем до там. Значи това са едни... Заповядай. Изключително съм трогнат от жеста. Това са шампионски бухалки, уважаеми зрители. Нека да е. Не просто. Може ли да опитам или... Ами ако ги изтърва? Нищо няма да им за Изпускани са и друг път, предполагам.
Почти. 50% успеваемост си. Значи, ако тренирам много сериозно, по 9 часа на ден, след колко време ще мога да ги хващам и двете? След 6 години? Там някъде. Значи има надежда все пак. И за мене. Извън така кръга на шегата, мислите ли какво ще се случи с вас след като приключите спортната си кариера? Може би не е хубаво да се задават такива въпроси, но вероятно всяка от вас си го мисли. Ще продължите в спорта или пък ще се отдадете на някакво изкуство, понеже художествената гимнастика е много близо до изкуствата. По-близо е до изкуствата даже, според мен, отколкото до чистите спортове. Не сме мислили още. Всъщност, Ти отговаряш, ти си говорител на групата, май. Може някой да е мислила от другите момичета. Ако някой е мислил, може да каже. Не сме мислили, но със сигурност ще си починаме. Ще си починете. Да. Възнамеряваме да завършим образованието си. Всички сме студентки. Какво учите? В Национална спортна академия сме. Треньорски факултет. Тоест ще ставате най-вероятно треньорки. Така ли да го разбирам? Ами като за начало, може би оттам ще започнем, но ще видим докъде ще стигнем. Аз ви го пожелавам от сърце, защото все пак тези неща, които сте научили, тези неща, които имате вече като опит, трябва по някакъв начин да ги предадете. Иначе какъв е смисъл от толкова дълги години труд, ако това не остане на следващите момичета, които идват след вас? Какво става с младото поколение гимнастички? Идват ли в залата малки деца да започват да тренират? Ами истината е, че от 2011 година, откакто те станаха световни шампионки, така залите доста се напълниха и се радвам, че те са пример за младото поколение, че трябва да се занимават децата все повече с спорт. Така, наистина има голям наплив и по клубовете. Виждате, освен на нашия медал, двата медала от Европейското първенство, имаме медал при девойките, което също не се е случвало от 2008 година, така че надявам се отново да се възроди българската художествена гимнастика. Аз съм изключително щастлив и горд, че се запознах с вас. Това, което правите, наистина е огромен успех. Не само за самите вас, то е огромен успех за България. И мисля, че с нещата, които правите, наистина вдъхновявате много хора. Стискам ви палци да продължавате все така. Благодарим. Това сега на 8, 9 и 10 въобще не го броя, но Олимпиадата, за Олимпиадата съм сигурен, че ще направите наистина чудеса. Ние ще бъдем плътно зад вас. Изключително благодаря още веднъж за подаръка за тези шампионски бухалки. Ще ги закачим на много важно място в нашия офис. Уважаеми зрители, представих ви Ина Ананиева и момичетата от Националния ансамбъл по художествена гимнастика. Уважаеми зрители, сега ще направя едно обръщение към госпожа Иванка Цонева от Стражица. Госпожо Цонева, докато Слави е бил на кастинг за Гласа на България в Велико Търново, при него е дошла вашата дъщеря. Тя му е разказала за вас, за вашите здравословни проблеми. Споделила му е и колко много ни харесвате. Искам от името на целия ни екип да ви кажа, че ние сме респектирани от вашата душевна сила и ви подкрепяме с цялото си сърце. Уважаеми зрители, въпреки нежеланието на всички политически сили да пуснат кокала на властта, ние гражданите ще ги принудим. Ще ги принудим да променят правилата, по които се избират депутатите. Защото ние сме много повече и ние сме правите. Аз съм Константин Пенчев, национален омбудсман и съм за референдуми. Не мога да се обясня защо политиците 25 години се плашат да питат хората, да питат народа по всякакви въпроси, които са важни за държавата, включително и по въпросите за бъдещата избирателна система или промените в избирателната система. Искам народа да бъде питан по всякакви важни въпроси за страната, а не да бъде подценяван, както до сега от политиците. И това, което политиците направиха и с последното искане за референдум на президента и на граждани от подписка, отново показва, че политиците не вярват на народа и се страхуват от народа. И беше полезно, и беше нормално да позволим този път на хората да очертаят рамките за бъдещите промени в изборното законодателство, а не отново да се страхуваме и отново да си преди всеки избор да почнем нови спекулации на тази тема.
Уважаеми зрители, това студио е ставало арена на всякакви събития. Тази вечер за първи път студиото ще стане изповедалня. И вижте кой ще се изповяда тук. Благо Георгиев. Грешен съм. Това си е признал този велик татуиран човек. Аз, разбира се, поканих и грешника, и неговия изповедник. Представям ви Благо Джизуса и отец на фарфори. Добър вечер и на двамата. Отче, какво е станало с косата ви? Какво се е случило? Нищо, Божие дело да ги ева. Заметам. Много интересна прическа. Като Благо. Кажи ми сега, отче, грешен ли е наистина Благо? Много е грешен да го ева. От миналата седмица го изповядва в манастира, а попадията, като чу какви ги е вършил, вече 5 дена не гледа порно да ева. Отче, пак те моля за прошка за случилото се оня ден, защото... Какво се е случило оня ден? Отец на фарфори влезе в стаята ми в манастира и ме завари гол, докато попадията коленичеше пред мен и... Беси се и се развика нещо. Какво правите тук, бе, грешници такива? Попадията му вика ми нищо, чета Евангелието от Матея от корема на Благо. Добре де, Благо, едно нещо не разбирам. С толкова много жени ли е съгрешавал Благо? Ох, Ивчо, ти остави жените да ги ева. Най-големият му грях на този топковец е, който ще извърши е с мъж. Ще извърши грях с мъж? Как така? С кой мъж? Хай сега прекалих вече. Той има предвид с Неймар. Мисля да си направя прическа като неговата. Това ми е греха, ако е грях. За първи път ли Благо Джизуса ти се изповядва отче на фарфорие? За първи път идва при мен, Ивчо. И за последен. Защо? Преди 6 месеца аз съм ходил. Не, идваше преди 6 месеца. Какво е станало? Преди 6 месеца? Преди 6 месеца е ходил да се изповядва в Троянския манастир да го ева. Ма вместо да се пречисти там, станало още по-грешен да го ева. Тева и тебе да тева. Добре. Аз и теб ще тева. Помагате, ще тева някой. Моля ви се. Така. Нека да запазим някакво приличие. Аз фана ли го наева един път, ще видим. Айде, приказки. Помагате ли си сега, когато сте заедно в... Попитах ви нещо. Да. Помагате ли си сега, когато сте заедно в Светата обител? Ми благо да го ева. Колко помага, толкова и пречи. Ония ден го бях помолил господин Сиромахов да смели олиото в хладилницата, това в кандилницата. В хладилника? В хладилницата. Да. И като започна литургията, по едно време шефа се обади и вика: на фарфори! Какъв е то гел в кандилницата, бе? Та така се смива. Идвали ли са отче други футболисти в манастира? Идвали са други. Валери Божинов също дойде и него да се изповяда при мен. Вика му: кажи 2 пъти Отче наш и си опростен. А той вика: добре, Отче наш и още веднъж казвам Отче наш. И пак казвам Отче наш. 2 пъти викам да го броя, той Отче. Само да кажа, аз, защото се видях с Валери Божинов, също се видяхме, докато беше в манастира и по едно време запали свещ и... Натисни. И тръгна да я слага на свещника. Нали запали свещ? И аз викам: за какво палиш тази свещ? Това на Благо му викам. Той вика: за кариерата ми. И като е за кариерата ти, сложи я долу в пясъка, бе. Да. Отешъл си е той. Гледате ли световното в манастира? Гледаме в
в световното отидох при Дуня Простия да го ева. И викам, ей, Дуньо, наистина си много прост. Как можеш да заложиш Коста Рика да станат четвъртфинал? Кажи ми. Да станат четвъртфинал? Да. Или да стигнат четвъртфинал? Да стигнат, да. Ти си да тебе. Между другото, Ивчо, те питам, знаеш ли кого никога не бил хапал Суарес? Кого? Пръста на Киряков. Уважаеми зрители, кога един човек е добър? Когато прави добри дела. При мен сега е един от най-добрите хора, които познавам. Представям ви Бате Николай. Здравей, приятелю. Благодаря ти, Иво. Наистина казах това съвсем искрено, защото ти си наистина човек, който постоянно прави някакви неща, които са от полза за много хора. Постоянно си в движение, постоянно имаш нови идеи. Какво си намислил този път? Преди 110 години един велик български очен лекар, професор Пашев, после става академик, получава покана да работи за Франция. Предлагат му катедра в Парижкия университет. И той знаеш какво отговаря? Благодаря ви, господа, но аз ще се върна в България, защото там моят народ гледа, ама не види. И ако аз съм благодарен, че днес ни поканихте, това е за да запозная уважаемите приятели и зрителите на BTV с една особена порода хора, които виждат с душата си, а не с очите си. Кажи сега какви са тези прекрасни хора, които си довел тук при нас в студиото. Група луди хора, во главе с професор Раденовски, бившия директор на болница Пирогов, казаха, бате, дай да създадем една клиника по смехопсихотерапия, детска клиника. Аз щях да припадна. Създадохме я. В същото това време маестро Георги Холянов, композитора, е преподавател... Добре дошъл в студиото, маестро. Мерси, мерси. Е преподавател по музика в училището за деца с нарушено зрение Луи Брайл. Тогава той създава една детска вокална група от незрящи пеещи ангели. Кети. Здравей, Кети. Ванчето и Стаси. Аз взимах тези ангели в болница Пирогов. Те пееха на децата, танцуваха с децата. Децата, музиката лекува. Това е едно от в моята система за лечение най-важното нещо е музикотерапията. Когато тя порасна, с маестро Холянов решихме да направим диск. Кажи, Кети, ти сега студент, първи курс, така ли? Не, в момента завършвам втори курс, специално с поп и джаз пеене в Нов български университет. Пея и посвирвам малко на пиано. На какво свириш? На пиано. От колко време започна да се занимаваш с музика? Вече близо 13 години. Всъщност, откакто постъпих в училището Луи Брайл, господин Георги Холянов ме откри и оттам започна всичко. Съвсем като на шега, абсолютно като на шега. И ти реши да направиш музиката твоя професия, твой живот, може би? Още се замислям, по-скоро ще продължа да се развивам като педагог, отколкото като изпълнител. Каква музика съдържа този диск, който сте направили? Музиката някак си се раждаше, трябва да ви кажа. Откровенно казано, не съм се мъчил да бъда специално подготвен и т.н. Просто сядам, чета стихотворението, чета текста и върху него правя музиката. И мисля, че са станали хубави произведенията всичките. Какво става сега с този диск? Каква ще бъде неговата съдба? Каква е идеята изобщо? Какво да се случи с него? Диска се отпечата с помощта на Министерство на труда и социалната политика и Министерство на културата. Дадаха малко пари, колкото да отпечатаме 2000 бройки. Раздадахме 1000 диска подарък на съответните институти, Съюз на слепи, на Министерство и така нататък. С останалите 1000 бройки искаме да продадем, те са ефтини по 10 лева един диск и с парите придошли, това ще бъде най-ценният подарък за болните деца на Пирогов. Една държава се крепи на 3 стълба. Това е
образование, здравеопазване и съдебна власт. И трите стълба са сринати. В цялата тази борба новото ръководство на болница Пирогов, в лицето на професор Стоян Миланов и Милан Миланов и така нататък, с още по-голяма, защото видяха резултатите от работата 6 години вече, с още по-голямо внимание милеят за тази единствена в Европа клиника. Даже я бранят от безхаберието на висшите... Предлагам ти така и така. Да чуем една песен от тези, които ще чуем, разбира се. Да оставим политиката на страна. Да, но аз благодаря на тези хора, които крепят нашата клиника, защото това... И ще кажа... Коя песен, ми кажи, си избрал да... И за последно, преди песента, ще кажа. Преди 2 години Косово ни поканиха, най-бедната страна в Европа, ние сме най-бедната в Европейския съюз, ни поканиха болница Пирогов да отидем, и Кети беше с нас, да направим една визита. Има 2 СОС селища за сирачета от войната, са косоварчета и сръбчета, които се мразят. Да ги съберем в тяхния театър и да им внушим, че омразата е нещо, което не бива да се живее, и че любовта и добрата е бъдещето. Те ще, като ги изпишат, след като станат на 18 години, излизат и ще живеят заедно, за добро или за лошо. И те помолиха обаче домакините Кети да изпее тяхната любима народна песен, сръбско-косоварска, "Хубава си моя горо". Как сръбско-косоварска, бе? Тя е... българска. Българска. И какво се оказва? Когато Любен Каравелов написва текста на това прекрасно стихотворение, нямал пари за композитор, а бил женен за сръбкиня. И те казали: "Я дай да наджуджим тая лепша нашата песма", и наджуджили текста на Любен Каравелов в сръбската. Никога не съм знаел това. Това, като ме видиш, ще нещо да научи. И нашата молба беше Кети да изпее на български език. И сега двете групи, които вече тръгнаха, леда започна да се троши между тях, като чуха тяхната мелодия, тяхната песен е съвсем друг текст. Обаче те български не разбират. И като почнаха да крещат, да викат, да махат ръце, като в стадион, след това неистови ръкопляскане и леда се пропука. Това беше една мисия. Ти си един щастлив човек, бате Коко. Още по-щастлив съм, че преди 4 дена от Дубай се обадиха, най-богатата държава на света, нали, т.е. столицата е Дубай, да поканят отново клиниката по смехотерапия на Пирогов, само че не в болници, а ще събират деца, не знам колко хиляди наведнъж, и родителите и така. Това е... Нека да чуем сега каква песен... Сега с Кети ще изпълним... Тя ще изпълни, тя само ще дудна. Една песен, която се нарича "Спомен". Заповядайте. Няма да ми се смеете, защото аз не помня текста, ние правиме записи. А тук сега малко така наживо ще пея. Ще пея, смело казано. Тъй. Вървя по незабравената улица, самият аз забравен от света, а споменът пищи като улица в настръхналата пустош на нощта. Целунахме се точно тук затъгала пред същия разперен дрипав храст. Дали тогава ти ме бе подлъгала? Или пък аз подлъгала те бях? А ето я къщата със сивите, олющени от времето стени. Тук някога прошепнати горчивите и цветли думи искам остани. Целунахме се точно тук
ме бе подлъгала. Или пък аз подлъгала те бях. И аз останах дълго и се любихме с отчаяна и дива красота. А след това навеки се изгубихме на стръхналата пустошна нощта. И аз останах дълго и се любихме с отчаяна и дива красота. А след това навеки се изгубихме на стръхналата пустошна нощта. И след това навеки се изгубихме в настръхналата пустош на нощта. Уважаеми зрители, представих ви Николай Николаев, Катрин Витали и Георги Холянов. Guten Morgen, guten Tag. Aha. Bier im Bier ins Bajanak. Aha. Große Zomben na More. Aha. Kleine Duppen е добре. Aha. Ти кифла сино много пих. И цяла вечер те черпих. Сомати кинти потроших. Да ходим да те либедих. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Zu 2, zu 3, zu drin. Aha. 2 Gugutkin per drin. Aha. Deutsche Porno ist so schön. Aha. Bayern München ist Champion. Aha. Ти кифла сино много пих. Aha. И цяла вечер те черпих. Aha. Сумати кинти потроших. Aha. Да ходим да те либедих. Aha. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. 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 Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, dich. Ich lieb dich nicht, du liebst mich. Мамка ти, ich lieb nicht, du liebst mich. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Meine Liebe, schlafen zusammen auf meiner Bungalow. Dosa Baleramo. Ja, aber natürlich doch. Ich bin aus Bulgarien. Bulgarischer Mann. Sehr gut.
Ja, wunderbar. Schon. Schlas. Schieben Sie Kokoschken? Da. Уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер. Благодаря ви и довиждане!